Добър вечер и добре дошли на Смехотерапия. Място, където ще оставим сериозното за мъничко и ще търсим смях в думите. Аз съм Зори Димитрова и ще водя литературна смехотресина. До мен са трима автори с различен стил. Различен поглед към света, но с едно общо. Способността да откриват смешното в живота. Вашите аплодисменти за Георги Костадинов, Ели Лозанова и Цветелина Цветкова. Най-хубавият начин да кажеш нещо сериозно е да се засмееш на него. Това е характерно и за Северозапад, особено когато става въпрос за северозападния менталитет на мислене. Всички ме знаят като Гергана Кнъвска и така ми вика, ма сега вече се бават с мен и ми викат за Еди Герганич. Он мисля, че те видял, пасата да се ожени пред тебе. Нема да повтаря. Еде ли чуфтете? Еде ли месете? Златно не е тази твоята позиция, не може да видиш, що беше къмица. Он ми е направил два бъдъна, два бъдъна. Големото сбира от 500 кила нагоре.